Щастлив съм и се радвам, че след дългите дебати и дългата сесия, която присъстваха и доста граждани, на сесията всъщност беше прият бюджета от първия път, за разлика от много други общини, където ще имат управителен, отново ще обсъждат. Въпреки че трябва да се призная, бюджетът за тази 2016 година доста рестриктивен. Аз самия не съм доволен от него, но в крайна сметка икономическата ситуация, финансовата основа е такава, че бюджетът ни трябва да е реалистичен. На мен мисля, че тази година да имаше много повече средства за инфраструктура, да имаше много повече средства за почистване, озеленяване, но ситуацията е такава, че заради многото непредвидени разходи, заради изчерпания буфер в бюджета от миналата година, заради огромния процент от неверифицирани разходи в европейски проекти, които са в размер на 500 000 лева, желанието ни да има повече средства за озеленяване, чистота и инфраструктура няма да се оправдае тази година. Разбира се, с актуализацията на бюджета през годината ще търсиме компенсация на тези средства и при добра финансова политика, при възможност и оставяйки такива средства, бъдете сигурни, че ще се опитаме да заделим и средства за повече инфраструктура в нашия град. Все пак, въпреки рестрикциите в бюджета за 2016 година, хубавото е, че тази година все пак успяхме да заделим повече средства за децата на Враца. Както се казвам с колегите, тази година бюджета е бюджета на децата. Тъй като има увеличение в няколко сектора, започваме с увеличаването на средствата от 60 на 90 хиляди лева за еднократно подпомагане на новородени. Еднократната помощ става от 100 на 150 лева за новородено дете, а от 150 на 200 за новородени близнаци. Тази година се увеличават средствата и в фонд инвитро, от 25 на 35 хиляди лева, с което община Враца нарежда от първите места в страната по суми и средства, които отделя за семейства с репродуктивни проблеми. 30 хиляди лева ще бъдат средствата и за еднократни стипендии за стимулиране на творческите, спортните, образователните, културните и учебните постижения на ученици в Враца. Увеличението на доровите деца тази година ще бъде с 10 000 лева от 20 000 от миналата на 30 000 тази година. На читалищата от общината през настоящата година са осигурени 48 000 лева. Запазват се средствата за ученически спорт в размер на 28 000 лева. Хубавото е, че тази година има и доста средства за инициативата Малки граждански инициативи, за които са отделени 60 000 лева. Но най-хубавото, както си говорихме с заместник кмета Петя Дилчиева, че има увеличение на средствата за издръжка на детските градини, за което тя ще има разкаже сега. Добър ден от мен. Щастлива съм днес да бъда с вас и да огласа тази хубава за Враца новина. Новина, която е подплатена с цифри и решения. Когато господин Каменов многократно казва, че приоритет са децата, то не единствено говорим за това, а и много бързо действаме. Какво се случи за краткия период? Както всички знаете, образователните институции, училищата се финансират единствено с един разходен стандарт в държавни дейности. Детските заведения са общинска политика. Тоест, финансирането се получава с стандарт от държавни дейности и с един разходен стандарт в местни дейности. За да можем да изпълним нашата общинска политика през образование, която цели изравняване на материалните условия и подкрепящата среда за децата както в град Враца и така в малките населени места, за да равнопоставим децата и да дадем възможност всяко дете по най-бързия начин да присъства в образователна институция, където да получи своето възпитание, обгрижване, обучение. Ние с това решение искаме да подкрепим малките населени места. С това решение, сами знаете цифрите, те са с цел диференциране грижата за децата. Защо предприехме тази стъпка? Имаме детски заведения на територията на община Враца, които се посещават от 8, 10, 12 деца. Независимо каква е пълняемостта на групата,
Децата трябва да имат топло, трябва да имат необходимата храна, трябва да имат добра среда. Това се случва, когато ние увеличаваме стандарта в местни дейности, който покрива издръжката на децата в тези заведения. Такива са групите, които трябваше и да преобразуваме като филиали на по-големи детски заведения и отново единствено с грижата децата по най-бързия начин да достигат до образователна институция. Това, което се прие на сесията на Общински съвет Враца, е следното като решение. В град Враца и във всички групи, в които децата са 24 и повече, стандартът е увеличен от 690 на 710 лева за деца до 5 годишна възраст. Това са децата в яслените групи и децата от 3 до 5 години в целодневните групи. Стандартът беше увеличен от 370 на 390 лева за деца от подготвителни за училище групи на територията на община Враца. Направихме следната диференциация. За филиалите, в които децата са под минимума, до 12 деца, цифрите са с най-голям размер разлика. Тоест от 690 лева на 760 за деца до 5 годишна възраст и от 370 лева на 440 за деца в подготвителна за училище група. И за филиалите от 13 до 24 деца, цифрите са следните. От 690 на 730 за деца до 5 годишна възраст и от 370 на 410 лева за деца в подготвителна за училище възраст. Това диференциране на издръжката е много важно за стабилизиране на малките филиали, малките населени места, които са въпрос на общинска политика. Да съхраним децата, младите хора, семействата, който където има своя помина, има своя дом, има възможност да живее и да се радва на образователна услуга, каквато е предучилищното възпитание.